Здравейте, аз съм Шаро Хекспер Монстра и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще тунинговаме най-бързата кола от новото DLC. А именно Entity M. Или какво беше? MT. M, добре, отселих едната буква. Така, 2,355 хиляди долара. А, какво? А, милиона е... 2,355 милиона. Също така, както знаете, аз обичам да ви информирам за колите. Та Ирала, тази кола е Кьонингсек Джеско. И също така има и някакви леки детайли от Ла Ферари. Така че определено колата ще бъде доста интересна за направа. Преди това обаче да се случи, отиваме да въртим на колелото на късмета. И разбира се, вие ако желаете още тунинг видеа, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А тук имаме кола, която вече имаме. Но все пак няма да откажа да я спечеля. Да си пробваме късмета. Айде, раз, два, три. Че получиш намаление. А, не, намаление скоро не съм получавал. Това е най-мизерното нещо, което може да ми се падне. 40 000 долара, идеално. Тъмънени нови джанти за колата. Ами, време е да я поръчаме. Мисля, че бяло ще бъде най-добре да я купя. А, Васел, отзад видя ли как напоприлише? Не. Ох, мисля, че джачи е много грозно човек. Ох. Ми, няма изцяло снимки, сега ще видим. Виж го как не се клати дори на човек. Да, знам. Дърво е. В GTA 4 това беше много по-добро. Ай, да, пристигна. Това ме кепи в GTA 4.0. Това не го видях. Това ми е бедния гараж. Не изглежда прекалено беден. Ама бавам се. Чакай да видя са на долния или на горния етаж беше. Чакай малко, това гараж в какво е? Agency-то бе, това с контракт DLC-то. А, е, падех, не съм го пипал. Да. Ето я количката. Я да видим отзад каква е. Изкара я и там ще я видиш. Мали изглежда като настъпана отзад ли е. Да, някакво много странно седи това. Като стърчащи... Малко като Макларен е отзад. Да, обаче с тия стърчащи чудеса е като с шнорхели. Не знам. Не да са ти проблема. Абе... Я да видим как е от 0 до 100. А, километража в мили или в километрия? Май в мили. В мили е в GTA, плюс това не забравяй, че влана винаги ти прикрива километража. Е, сега не го прикрива. 120 мили вдигнах. Добре, добре, добре. Прикрива, лек. Бе, доста добре си върви да ти кажа. Я да видим от 0 до 100. Някой ме удари. Удариха ли те отзад? Да. Някой мизерник. Така, айде да имаме от 0 до 100 км в час. Газ. То гумите обаче доста превъртат. 3.30. Добре! И особено ако изложи офра от гуми, ще стане трепач. Ма ти защо я тестваш преди да си я тунинговал? Е, искам да видя как е преди и след тунинга. Абе, вдясно, какво е това транзакшън пендинг? Май ми точат картата. Да, точат. Не! Так си плаща човек. Да! Данъците! Айде, 7500. Ай, сега да я тунинговаме и да видим какво ще я направим. И след това отивам да ям пилешко, защото съм умрял от глад. Слагаме и армора. Да, виж гумите, вахки хората. Спирачки. Бъмпъри. Така, нещо изключително важно. На тази кола не и отиват никакви такива добавки. Трябва според мен да я направиш възможно най-чиста, ама това съм аз. Така че ти си прецени. Да, но ето такова нещо не пречи да изложа. Е, такава лека извивка е хубава, ама не е много широка. Лека. Отзад имаме само това. Ми слагам го. И май току-що и махна... Чакай, Васе, върни се отзад. Нищо не съм и махал. Помисля, че и махна крилата отзад, няма значение. Не. Ти какво добави? Чакай. Имаме тези. Те са еднакви. Само че едното е със втория цвят. Да, слагам ги. Двигател! На макс, разбира се. Ауспусите. Така. Може ли само да речади, защото не виждам? Хо-хо, what? Чакай, това прилича на Бугати.
Неговото не беше ли някакво такова? На Пагани искаш да кажеш. А, може да. USB или това старото DVI? Да. Това между другото... DVI кабел, брат! Ма да, ма това между другото и оти... О, това беше май най-добро. Ай, това също не е зле. Не знам да ти кажа честно. Мене лично това последното, ама не с синята обвивка, черно. Ей, така, нали? Май ми харесва. Да, така ми харесва най-много. Аз съм съгласен. Само че... Това ми се струва малко по-малко от другото. Или не, не същото е, просто едното е лъскаво, другото не е. Да, по-добре да не е лъскаво. Отпред капака, да видим каква изгъзица са добавили от Rockstar. Бах, че еш... Този чакай, ми харесва. Това се не слага и... Много дупки, моля. Не, не. А това защо е, тук, като двигателя отзад? Точно, не слагай дупки, моля. Няма, ще сложа. Може да скарам, може да вкарам заложник вътре, ти откъде знаеш. Е, това е отвратително. Не. Мех. Честно да ти кажа, мисля, че второто за сега не е добро. То пък, да ей така ще го направим. Моля ти не го приема, моля! Мене ми харесва пък. Леле! Стено нови светлини, неони. Айде, ще добавим и неони. Нека върнем доброто старо време с неоните. Само че какъв цвят ще бъдат те, ще разберем след малко. Имаме ливарите и той е изключително много, не мога да повярвам. Защо виждам камуфлаж? Винаги има ливарите и винаги са много траш половината. О, това мога да стане много. Това е интересно, да. Swedish. Защо няма българско, бе? Това какво е? Аха. Да. Чакай, what? Това също не е зле. Това е като за тебе, за защо е въгъла, брат? Не, това е за чар малко по... Какъв чар? Мразя да не е симетрично. Това е DS състезателно. Не, според немско. Немско, Deutschland. И... Deutsch Race. Е, брат, не мога ми кажеш, че това е готино. Това е малко циганика само, не бъде да се лъжа. Ами... Май е това, мисля, че мога да направиш най-много неща с него. Сега. О, пардон. Огледалата ги правим карбонови. Да я пребоядисаме. Чакай, стои сега да видим кой цвят ще отива с... Не, слагай синьо и жълто, трябва да е нещо друго. Да. Може всъщност едното жълто, в смисъл жълтото да го направиш като лентата. Така не е зле. Това е много интересно, но разгледай още. Това бих... Не мога. За женска кола е топ. За женска е топ, ама не си жена. Така че... Откъде знаеш? Не, черното... бяло е по-добре. Бяло е по-добре с тия цветове. Еми май бяло да остане, а? Айде за да не е бяло, направи онова оранжевото да беше намерил, за да е малко по-различна. Добре, това ще бъде първата ми оранжева кола. Май. Цветена на турбо. Да. Секъндари ще слагаш ли някакво... Ами чай да им какво променя. Ето това тук. И джантите. Абсолютно също мога да ги сложиш от супер класа. Ето така. С синичко. Вижда ли правилното синьо? Ми, това трябва да е. Най-много се доближава, като гледам. Да, утрабу е. Добре, слагаме го него. Плюс апаратите са такива. Ама ти тия джанти няма ли да ги сменяш? Това вътре мога да го променя. Това го направи според мен някакво по-кремаво. Крим! Имай какъв яво. Това е готино. Да, също. Нека е такова. Все пак да разгледам и останалите, ама не мисля, че нещо ще ме впечатли. Не. Аз по принцип бих си го направил бяло, ама това е, защото обичам бяло вътре. Бялото, знаеш колко бързо ще го съсипаш. Крю емблемата. Да, това е игра. Така, покрив, охо! Да, тая може кабел. Правя според мен. Да, правим я. И гледай колко готино седи стъклото. Да, като кърфт. Люк. Скъртове. Поред мен да има второстепенният цвят да се вижда на скърта. Да, задължително. Ето този ще сложим. Този закрива емблемата. Спойлер. А това се води за спойлер, what? Не, типа очакваше да е. Яба! О, мале, не, моля се да се това е като нож.
А, ето това е добро. Това често казано ми харесва. Давай нататък. Знаеш ли какво ще кажа, мен път това ми харесва. Моля, това прилича на релси. Ми именно. Това вече е малко много. Това ако искаш да ти е по-чиста кола. Това изглежда, това си отива много с кабриолета, човек. Мамка му, това е много хубаво с кабриолета. Това е за състезателно, ако ще я правиш. Ми тя е такава, харесва ми. Това вече да излита. Това е състезателен кабриолет. Това е да това излита. Е... Това е като над Дарвин Брадвата. Ето това ще бъде. Брат, моля те, чакай. Сега, погледни го това, мамка му. И върни после това чистото. И ми кажи, че това не ти изглежда по-добре. С такава по... Ми, често казвам, и двете ми изглеждат много добре, само че това ми е по като газарско такова. Това е по-агресивно. Е да, но ти не искаш си газар. Не бе, не карбона бе, как карбона бе, сложи го това, това. Ох. Добре, добре, айде, леле, харча пари да тук като изгазали. Ненормален заради. Сложи тази гносотилата отпред, поне за спойлера ще се образиш. Така, покачване, трансмисия, състезателна, турбо, разбира се. И гумите! Отиди на, на супер и служи абсолютно същите. Ето ги. Ето ги. Същите. Добре, айде сега да намерим някакви готини. Ама отиди, мани ги тия, мани... отиди на... А, така. Не, по-скоро стрит. А. Стрит ще са за по-такия гангстерски коле. Трябва нещо... Но тя са окей. Това е добре. Я дай надолу. А, моля. Ей, тия също са добре. Ей, тия отиваха много. А, да, тия са по-хуи човек. За това пък какво е, бе, брат? Тия са, ако ще ги правиш... Тия са ми затворени вече. Да, тия вече. Еми ето това слагам. Е, ги слагай, прекрасни са. Експресвей. Прай черни или тъмно черни. Абе, я пробвай бяло. Оранжеви също не са зле. Оранжеви са готини, да. А, е, синьо е мех. Няма синьо бяло. Синьо е окей. Няма, как няма бяло? Няма. Има бяло, просто е нагоре. Няма, брат. А, ето го. Ето не, изглеждат ми ментета така. Оранжеви. Ето още така. Е, че оранжевото май е различен нюанс. Ей, какво да направя? Прозорци. Имам идея, махни металик оранжевото и сложи нормално оранжево. На кое? На гумите или на... На самата кола. Аха. Заради като гумите. Пак казвам, трябва да добавя сега и неон, тъй като си купих и трябва да бъде оранжев. Той почти не се вижда, защото колата е много ниска. И какво друго не взехме или всичко взехме? И надолу няма ли още? А, чакай надписи на гумите да видиш, мисля, че на тия гуми има по-готини надписи, които може да отиват на такова. Жълто за лентата, жълтата може би. Защото да. Постепенният цвят е син, така на гумите да има по-жълтото, но да, да, това е жълто. Така, слагаме го. Айде ще ги направя bulletproof. Смолк, да, смолк черен, оранжев. Се, ей, изгъзица. Разбира се. Ей, това е май, нямаме друго. Затъмни ли стъклата? Да бе, да. Запълни си ги. Ау, чакай! Черен номер. Извинявам се. Не пише ProBG на него, нуп. Еми на мен не ми дава да си напиша името като на тебе, съжалявам. Еми това е, готови сме. Битка мога да сложиш. Не. А, фаровете! Мога да отидеш при арената да смениш фаровете. Знам, ама така си добре. Те нека са сини. Така, айде да видим. Знаеш, сега. Знаеш, харесва ми. Като изключим капака ми харесва много. Нали? А, значи се съгласен, че капака е грозен, който си сложи. Не, че колата е топ. Така, от 0 до 100 км в час. Раз, два, три. 2,70. Добре. Е, добре, значително е подобрение. Да, за разлика от повечето коли, където няма никакво подобрение, даже... Понякога по-бавно става, май. Не. Ами хора, надявам се колата да ви е харесала. Това е единствената кола от супер класа. От новото DLC, така че нямаме друго за туринг от тези. Имаме някакви лоши, но ще ги видим и тях. Съответно, ако стават за туринг, да. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така и искате още туринг видеа, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!